огнени в мене пали. Набягам думите, не искам, за мене ти си учебиста. Пред тебе само аз коленича, отбивам светлина и те обичам. Шоу, което ти си спомнеш добро и само ти, между другото. Това беше последния път, когато пях в тази зала и бях с 500 000 лева в джоба. Да. Та ти пя с едно дете там. Да. Тук имаше много обвинения към Симона за това, че е малка и затова трябва да си ходи вече от мюзикал. Какво мислиш по този въпрос и то след нейното изпълнение днес? Аз първо ще кажа, че когато Симона свърши песента, мен ми се искаше инстинктивно да кажа още. Работата на един артист е да забавлява публиката си. Симона, ти ме забавлява, аз исках да стана да танцувам пред цялото време. От една страна. От друга, не мисля, че е много честно. Извинете, ще се изправя, когато говоря. От друга страна, не мисля, че е много честно да давам своето мнение изцяло, но все пак, няма да е честно към останалите участници. Но все пак, за мен таланта трябва да се развива от самото начало. А ние имаме едно зрънце, което вече е избояло и е дало уникален плод. Сега на 13 години пееш така. Просто ми се иска да видя как ще пееш на 18. Ще бъдеш невероятен. Дочи! Да, Симона, първо аплодисменти, че си избрал българска песен. Браво! Тъй като е трудно да се псува в ефира, аз бих искал да псувам сега и ще ви обясня защо. Значи тези, които доброжелателно те съветват да си гледаш детството и да напуснеш... Да си бутат количката. Аз ги съветвам да си любят майките. Между другото, говори се, че Елвис Пресли е правил нещо такова. Може да кажеш да ти ема байката. За да престане момчето с късите ръчички и също толкова късия врат, някой от вас... Но не чак толкова късата мисъл. И всичко това пред Симона, браво. Та кой ще продължи? Симона се представи много добре тази вечер, както... Така чухме с нощи злите езици, че повечето пъти пееш фалшиво. Аз държа да кажа, че... Те говорят фалшиво. Явно, че ние сме глухи, нали? Да. Защото Симона винаги е пяла страшно трудни песни. И това, че е на 13 и е предимството, че от сега ги пее трудните песни и се чуда на 20 какви песни вече ще трябва да се пишат за тебе. Единственото нещо, което ми се иска да ти кажа, е, че когато изпълняваш български песни, се чува това ръг, което не е... Да, и е хубаво да поработиш върху това нещо. Дони ще ти каже как точно. Той имаше такъв проблем миналата година. Мисля, че с Деница. Да, не може да казвам ръг. Не, мисля, че с Деница. Не може само ръг да казвам, да. Никакви други букви. Така че, моите аплодисменти за теб. Добре се прави. Сеньор Ковачев. Уи.
Толкова много неща казаха колегите, че само ми остава да допълна някои работи. Да. Първото нещо, което е съвет към уважаемите зрители по телевизията, както и публиката, нека да не преекспонираме това, че Симона е на 13 години. Моля ви, просто обърнете внимание на това момиче, не дете, което е на 13 години, как пее. Защо трябва да чакаме да стане някоя трътка на 20 години? Имаме и възрастни певици. Например, да, имаме Шебреца, и... Шебреца като Магаре тогава. В момента това момиче пее страхотно. А това, че си избрала тази песен за тази вечер, показва колко си хитра. Тази песен не е трудна песен. Нали? Но поздравление, защото си грабва. Хитра. Обаче. Финала показа, че имаш отношение и можеш много.